Здравейте от центъра на село Първомайци. Това е най-голямото село в района и днес искам да ви представя чудесен имот точно в центъра на селото. Хайде с мен! И ето ни, в двора на къщата сме. 660 квадратни метра. Няма страшно. Лесно се коси и лесно се поддържа. И нека да ви въведа в къщата. Имаме широко антре. Пристъпваме към стая за отдих, която може да се приспособи по всякакъв начин, както ви харесва. Може да се сложи телевизорче. Следва трапезария с кухненски кът. А това е една от спалните, с която къщата разполага. Този етаж разполага и с баня и тоалетна. Водя ви към втория етаж на къщата и тук имаме широк голям коридор, две спални, както и втора баня с тоалетна. Имаме и магазин в близост. Имаме и автобус буквално до къщата.